Играта ми се бъгна, докато играх с Джестър. Тъпият Джестър, като играх с него. Би трябвало сега да не се бъгне. А той буквално отидох през аварийния изход на другата страна. Мисля, че там беше една друга страна. Имаше два. То дали имаше две страни. От аз отидах в някаква страна, където буквално няма изход. Ще трябва да се обърна бързо, защото буквално... Чакайте малко. Нали? Джестър ви изглежда като хъгила или просто. Гледате. Вие току-що бяха в шахта. Все едно играем хъгила. Малко част от хъгила. На тия двамата са свои. Защо сега са разделени? Той преди Джестър изглеждаше много грозен. Още по-як изглежда. Самия той. Аз си мисля какво има вътре в половината му. Той няма език вътре. А сега вече има. Виж как се телепортира. Буквално като запълня играта не се вижда картата отвън. Знам, че не си ти. Що видях? Буквално не знах откъде да мина. Чакай малко, защо е друга буква? Защо? Не съм го направил на български. Сега това. Как? Буквално не знам. Той... Не знам. Не знам откъде да мина. Това не е причината, да. Аз мина, че оттам е изхода. На другата страна. You always hated my jokes. What? Той въобще има разбит. Това е друга страна ли? То дори няма. Ще да бъде само един квадрат. Ако... Значи, дали ще... Хора, мисля, че... Я колко минути се бавим? От 3 минути се бавим. За една игра. Хора, ще направя една малка пауза. Да знаете. Няма да ви кажа за какви. Може да ми се разхинете малко. Който гледа да. Не продължаваме. Ако беше по-леко, докато вършете думи и гласово, искам да е български гласово. What? Те играта буквално иска да ме ядоса. Мишката ми се бъгва. Вижте. Не трябва да пише на друг език. И буквално не съм отивал към него. Той буквално ме бил първия път. А хора, вас убивали са да толкова бързо? Вас. Толкова бързо да ви убият. Защото доктори са на такива къщи. Защо има вързи? Друга беше, да, наистина станало е бък преди. Аз просто е станало бък. Да знаете. Ето иконата на ръка, причина загубеня. Люзър. Да знаете, ще направя една
Искате ли да играм на ресторант в Roblox? Пишете в коментарите дали искате. Ще го кача, ако искате. Ще бъдем една мишка и ще видим едно лудо нещо. Което някой е построил. Намерих пътя! Просто не можех да се обърна. Хора, осъзнах. Само трябва да мога да мина. Аз буквално бях минал пътя. Чирих към пътя. Хора, ще можем да го минем. Хора, ще минем това. Се опитаме още 2 пъти, ако не го минем. Просто ще направя друго видео и ще го минем. Аз осъзнах къде е пътя. Буквално бил път в очите ми. Аз буквално за картона си изкочих. Мислех, че трябва да скоча от там. Мислех, много ми е... Чункс. Чункс. Той буквално беше и тук. И просто отиде и тук и ме изяде. Значи и в друг свят отиде. Какво стана тази игра? Значи ето е друг цвят. Ако на вас не ви е ето жълто, значи на мен какво ми има? Ако на вас е... Ото, не вижда, че нещо ми става. Буквално, ако ето вие бъдете бяло, ми напишете в коментарите. Няма да те гледам. Очи ме язадиш. Той ме телепортира буквално тук. При него ме телепортира. И ако отидете назад, може да видите това скрит под леглото. Защо заряза него? Защо заряза? Каменко, вече умряхме 2 пъти. На 2 минути. Даже... Да, 2 пъти беше. Хора, това ще бъде видеото от мен. Чао. 7 минути труд на вятър.